Ме, в автобуса на Туторинце. Не, къде едем? Дай там за събстрайка. Да, ставки. И така. Като още ще от вчера, бе. Не, до допаме му се. Не, къде ти йомията, не? Стана ли? Трябва да отвориш стрима и да го отвориш. Чукни му на профила там на това на картинката. И да хванеш чата и го стрима и това финал. Begins from Sanctuary. Знам ли къде си ми оставила? Так, аз се победател. Пода. Това къде е ролова човек, и нещо такова, не знам какво е това, бе. Пел, не вехила так. Никой нещо Направо пече. изкуфела, да? Ника Рафа ли прави? Изкуфела, майка ти. Изкуфелюнка. Стара. Оги, ели мам. Не, Ради. Трябва да е 200. Той е само в YouTube, дело в Twitch там. Където е... Аре, баш пие. Корище и после... Аре, бе, пияницо! Добре, пипицо. Пипицо. Отворите уста, бе! Ой, саке. Не, саке. Та малка чашка. Дале, човек, бати маникюра, бе. Те са тебе, вьетнамци, които те са тук пълно с вьетнамци, с каналите си. И тия рафали, къде ги прави човека, това е за тия от Twitch, където следят. Да, то не продава, нали ми пише още и с about to be unleashed. Approaches begins about to be unleashed. То май не продава само той, бе. Да, значи не продава само той. Так. Браво. Пак ми падна Вирам. амулет с 2 стила вече. Тете, той чито завирай. Ей, брато, завирате. Сега си бил само мене, бе, би се смерка, бе, майка ти да и баба. Айо. Доволно да бъдеме правни. Мама, ще ми даде сри. Не. Вирандата. Тата му вида се пукаман. Може и 10. Завирам. 20, 29. Айде. Тете, той чито завирай. 17, 12, 5. Майка ти да и. Nebo samo. Samo? Zatím jsem měl prvního týpka. Pane mu se dá telefon.
Който се падна, бе? Застава. Чарам, ама с глупави статистики. Get my pause. Так. Йо. Възможно е. Най-вероятно, че мисля, че цяла Азия в момента не знае, че такова той е... Карал? Още вчера. Поверте, да. Дай мам, те взегне. Пак. Престане свински. Мама ти тъп мер, къде фащаш кръг като... Мама ти забравя. Той това е закъснял. Големата диди отново. Говоря да скри сата. Човек посна ми и Кирил Крауншилд с 44 оръжия. Краун Роял и с една дупка. Болен съм. Вчера същата работа с 45 резист и Кирил и пак една дупка. Въобще не ми въобще това базата. Чао, ти си чети. Ет! Много мъчно да изкараш някой 20-20. Помни ли? Да, Карал? да. Що не пил ти кристал, отивам аз. Тази ето да ги карам. Ще ги изкарам аз също от китайците, които тази ето. Аз съм мамата. Мерси. Мама, аз да ли сред малко пак? Да я. Да. Но обаче човеко Найтвинга вече кърти човеко. 24 колкощи от демидж. Му изплющах джева острата Памите за самаци ми тил каверо. Пел не ми хиле. Бус не трамвоя. Кое 40 век? Я. Найтвинга ли бе? Да. А ти на Фатома. Аз нито едното не ми е перфектно течеш. Фатома ми съм му сложил 5-5. И сега прави 33. Да. Чудех се дали да го продавам, ма се отказах човека, защото и да го продам. Я ми ролне някой такъв добър, я не имам един смотан 5. Мама, много Ако ми мога трябва. много да продам,
Ама съм няма, защото те си... От това, бе. Това за лайкни. Нема... Не вид, Обръща бе, не масово във всичко.